Вчерашния ден ви показахме още в ранната утрин на пътя на Десислава Иванчева, бившата кметица на столичния район Младост, която вече е в Сливенския затвор, където ще изтърпи наказанието си от 6 години. По-късно през деня обаче темата имаше развитие. Нейният защитник, адвокат Николай Хаджигенов, изпрати писмо до президента. Може би някой от вас не знае, че съществува комисия по помилването към държавния глава. Възможно ли е да се случи тази процедура и какви са основанията за нея? Разговаряме сега с Николай Хаджигенов. Добро утро! Здравейте. Какво написахте в мобата си до президента? Мукат Искане за помилване. Ама трябва Бългъл. ли да го мотивирате? Защо? Всъщност не. Конституцията казва, че президента може да помилва. В конкретни случай говорим за вице тъй като у нас всеки един президент, изключен на Жеро Желев, Желев, който нямаше вице-президент, делегира тези си права на, на вицето. Искане за помилване. Правосъдието и правото изобщо не са имали нищо общо с казуса Иванчева. Никога с решението на Върховния съд от, от вчера, което ден днес още не сме видяли, защитата всичко приключи. Така че единственото нещо, което остане, е да настояваме президента да помилва Иванчева. В какъв срок ще разберете дали решение ще бъде взето и все пак комисията би трябвало да вземе под предвид някакви факти. Използвате ли това, че тя оставя малко дете? Нали? Говоря за чисто емоционалната част на, на казуса. Не. С Казуса Иванчева са запознати всички. И президента, и вице-президента сигурен съм. У нас няма човек, който да не, да не е запознат с Казуса Иванчева. А, това върху което съм акцентирала правосъдието, защото това е част от битката за правосъдие. И доколкото президента така или иначе неглижира битката за правосъдие, това е една добра възможност. И може би е добре, че е делегирал правата си на вице-президента, защото на госпожа Йотова поне истиска да каже, че е Крим. Сега или преди. И така. Може би ще изтиска да. Pomiluje Ivančova. Dobre. когато говорим обаче за комисия, която трябва да вземе решение. Не, комисията не взима решение. Така готви документите, не. Те взимат документите, излизат с някакво становище, но никой не се съобразява с него. Колко Остайна, често се, не се случва разби. това в България? Колко души, да кажем годишно? Защото аз видях на страницата на президентството, имаше нещо като статистика от 4 януари до 6 декември. Комисията по помилването е приела още 201 моби за помилване. Колко обаче е реално са помилване? Да, и разгледала 220 моби е, е приела всъщност, е разгледала 221, вероятно нещо ни, не са да описали. А, не мога да кажа колко са помилвали. За сравнение това,